И здравейте, приятели! В днешното видео, както можем да видим, ще играем на Plus One Keyboard Escape. Ще опитам да се подобря рекорда. Това за колко? Цъкнах я забрах. Ще се опитам да се подобря рекорда. What? Какво е това? Това да се подобря рекорда. Защо не ми е заредил, бе, брат? Ще се опитам да се подобря рекорда на първия свят. What? Черно копче. Супер! Между другото съм вече с нов микрофон. Кажете ми дали ме чувате добре Дали ме чувате добре, дали силно или слабо се чувам, за да мога да си го оправя, нали? И така, нека започваме. Да ми я пуснат. Хия. Не бе, ама то няма да се вижда вълната, брат. Аре, беги, бе. Какъв бъгнат сервер. Да, плюс това, че нищо не чувам, абе, не чувам да е, защото нали съм си изключил звука, да след малко ще го включа. Ако умра и дано не умра, да. Хора, ще пускам стрим в Кик. Ще оставя линк в... Не линка ми, името ми ще оставя в описанието на видеото. И може да дойдете да ме гледате, докато се забавляваме на админчето в клавиатурката. В тая игра. Ще го снимам и на видео, но няма да е целият видеоклип ще го има в Кик. Пускам се, тук не го интересува, защото нещо не виждам. Холи моли, аз верно го минах. Не! Ще много публик сервер. Между другото, як ли ме пета? Напишите. Стига бе, за какво ми е така? Ще ресет на Roblox. С CS, защото аз не обичам CS. Може и в следващото видео да играят CS на следващия стрим. Не знам, този по принцип стримвам и правя видео в същото време. Ти вече друга работа. Аре бе, никога не ми вързва тук, брат. Не, мама ти. Брат. Стига бе, как ще ги взема, бе? Абе, брат, защо не ми дай да скуча, бе? Мразете. Няма чакам аз един ден. Да, точно тук трябваше да заведеш, няма проблем.
играта. Той са инсейнски, между другото, и First Time, който хора не могат да направят. Има ли са, ако излета много? Добре. Май. Стига да не ми забие играта, нали? Или да ми крашне Roblox-а. Един път беше да помина. Ако ми беше вързал, можеше и да умина перфект, ама... Няма го чакам аз един ден, нали? Трябва да съм. Значи това най-много го мразя, най-много. Тъпия стейдж. Ари бе. Че ме върза в тази игра. Пишете ми колко е вашия рекорд. Не бе, брат! Стига, бе! Това го минавах. Брат! Ну, мразя и ти баш не трябва да ми се усерва, е. Какво? Това ако някой ми каже как умрях. Никога няма да ми върши, бе. Между другото, днес ще ходя и на World 3, защото вижте кой е левел, съм 395 и накрая. И като... Не, обърках се, брат! О, заебе, отивам на втория свят. Трябват ми 2 милиарда и 50. Май. Трябва 2 милиарда и 50, за да мога да правя повече.
те, с които ми купили тредмили, брат. Как си ми ги купили? С тази игра, не ето тази игра, защото нали малко ме изнерви. По не знам каква причина. Чакайте, забравих да ви напиша. Има ли го ника? Май го няма. Чакайте. Ето, вече тук е ника. А между другото, който иска да ме джойне, който иска да мазва в приятели, да мазва, аз ще го приемам и може да играем. И Дискорда мога да ви напиша, чакайте, след малко ще ви го напиша само в следващата игричка. Нека се скрия на следващата игра и... Тома винаги ме пуска да търся на него. Аз мисля да спирам видеото до тук. Ще има и следващото видео и... Ай, чао!